Здравейте, сега с Бианка ще ви покажем една много интересна игра с буквички. Очертаните буквички ще сложим под стъклената купа, в която сме сипали брашно, и с помощта на четка детето ще ги открива. А другото листче, на което сме написали цялата азбука, да, детето ще отбелязва, че е намерило съответната буква. Започваме ли? За да не се разместват листчетата, ще ги залепим с стиксо върху масата. Това е твоят инструмент и четката. Може да започваш. Тази игра може да има много варианти. Може да слагаме отдолу кратки думички. Може да търсят срички. Могат да търсят цифри, могат да търсят букви, могат да търсят гласни и съгласни букви. Могат да търсят формички. Могат да търсят животни. И каквото сте способни да скриете отдолу.